Здравейте, колеги! Откривам комисията по бюджет, финанси и общинска собственост. От днешния дневен ред има да разгледаме първа, втора, пета, шеста, седма, осма, девета, десета, 13 и 14 точка, като има вкарани две допълнителни извънредни точки. Започвам по ред. Първа точка – предложение относно присъждането на почетен знак на община Етрополе за граждански принос на Калинка Пушкарова. Точката е резолирана до всички комисии. Предлагам да гласуваме, като аз лично съм за. Моля за. За протокола 5 гласа за. Преминавам към втора точка. Предложение относно отчет на дейността на Общински съвет Етрополе и неговите комисии за периода 14.11.2023, 30.06.2024 година. Това е стандартна процедура. Отчет за 6 месечето. Предлагам да приемем отчета на кмета. Моля да гласуваме за. 5. Преминавам към пета точка. Предложение относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост през 2024 година. Точката е във връзка с допълнителни имоти. Надявам се да сте се запознали. Аз подкрепям предложението. Моля за вашето мнение за. 5. Предложение относно разпореждане, шеста точка. Предложение относно разпореждане с движима вещ, частна общинска собственост, представляващ лек автомобил Мерцедес 280 с регистрационен номер СО 0922АН. Разгледал съм предложението, нямам нищо напротив да се разпоредим с тази движима вещ, тъй като е доста стара и амортизирана. Моля да гласуваме за. 5 от 5. Колеги, ако има нещо, вие ще кажете допълнително за становище, ако искате. Седма точка. Предложение относно разпореждане с движима вещ, частна общинска собственост, представляваща автомобил тип катафалка Мерцедес 200D с регистрационен номер СО 5120. Точката е сходна като точка 6, амортизирана вещ. Смятам, че е необходимо да приемем предложението. Моля да гласуваме за. 5 от 5. Осма точка. Предложение относно обявяване на недвижим имот от частна общинска собственост в публична общинска собственост. Предполагам, че сте се запознали с имота. Това мисля, че беше за пречиствателната станция, ако не се лъжа. Предлагам да подкрепим предложението за. 5. Предложение относно прекратяване на собственост, точка 9, чрез продажба на общинска част от ОПИ 1534, квартал 206 по ПУП на град Етрополе. Смятам да подкрепя предложението на господин кмета. Моля за вашето гласуване за. 5 за. Въздържали се и против няма. Предложение относно точка 10. Прекратяване на собственост чрез продажба на общинска част от УПИ 257, квартал 39 по ПУП на село Бойковец. Точката е сходна като точка 9. Аз подкрепям точката. Моля за вашето становище за. 5. Така останалите точки са за предоставяне на парична помощ. Точка 13. Дали може да ги гласуваме на блок? Точка 13, 14 и двете извънредни точки за Ива Радославова и Йорданова, момичето, което се събират средства да се лекува, и за Тошка Георгиева. Предлагам да гласуваме 4 точки на блок за. Всички подкрепят предложението на вносителя. С това точките на комисията се изчерпаха. Предлагам да закрием комисията по бюджет и финанси. Благодаря ви. Пропуснах само, господин Димитров, извинете. Има едно становище от господин Голов, който искахме на предната комисия. Колко увеличението на найма само на колежките? Абсолютно нищо няма като предложение. Аз смятам да не се съгласявам с това становище. Вижте, то е 2 реда. Няма
Пише само да се увеличи найма. Няма конкретика, няма някакви други мерки, нали? Процент някакъв, нищо няма. Доктора, да е по-политик от политиците, да влиза в конфликт с личните репери, също време да му се дигне приходната част на то, такова няма да е измислено още. Визирам предложението. Това е много бързо. Предложението ми е да се вдигнат приходите от наеми на помещения, медицински кабинети с промяна на наредба 5 за Общинския съвет. Точка. Да излезем с решение за следващата сесия да го върне с конкретни параметри. Конкретни цифри. Да, 5%, 10%, колко? Да не го приемем това становище и да приеме комисията за на следващата сесия да бъдат дадени конкретни цифри. Но и друго нещо, то може да не е само това, може да иска допълнително финансиране от общината да излезе от тази ситуация. Може други мерки да си вземе, намаляване на външни услуги, намаляване на електроенергия, нали? Не, това не се... Най-малкото трябва да го опише, а не да ни дава два реда, които по никакъв начин не кореспондират с това, което очакваме да чуем. Нали? Управител на общинска фирма. Обединяваме се, не сме съгласни с становището. Да. Добре, че сме против. Да. Не сме съгласни да добавим една точка, защото иначе звучи, ако слушат обществеността, че ние едва ли не сме за запазване на моментното състояние. Да добавим една точка, че задължава директора на медицинския център. Не приемаме становището. Не приемаме и искаме И задължаваме управител на медицинския център просто да внесе конкретика. Конкретни предложения с цифри и проценти, които ще обезпечат декапитализацията. Нали? Те може да са всеки мерки, не казваме само наем и така нататък, каквото желая. Колеги, ако е това, предлагам да закрием комисията по бюджет и финанси. Благодаря ви.